Здравейте, приятели, аз съм Санта Клаус и днес ще ви покажа как да намерите бързо диаманти. За целта са ви нужни доста TNT. Ако нямате 2 по 64, направо правите така само надолу. Но в случай аз като има по-голяма вероятност с толкова TNT да намерите, купайте по 2 и ето по 2 квадратчета и ти също има по-голяма вероятност да не паднете в лавата, което е доста по-добре, отколкото да паднете и такива някакви. Също са ви нужни лопата и кирка. Няма значение какви са, просто копайте надолу само, докато стигнете до бедрок. И искам да кажа, че сега ще го пусна на бърз кадър, докато нали вече там, докато стигна до бедрок. Така, както виждате, имах малко проблеми с лавата, но това няма значение. Така, и тук продължавам с бързия кадър, докато се кача догоре с TNT-то. И така, точно ми стигна, както виждате. И сега ще пусна в мода да се отдръпна и натискаме и се отдръпваме. Така, може малко да лагне. И виждате, искам да кажа, намерихме, както виждате, злато вече. Доста работи може да намерите този подход, но не ви уверявам, че винаги може да стане. Виждате колко много лава има тук. Лапис лазули. Ето виждате, намирате материали. Не, че ми трябва за нещо, но все пак. Там също има злато. Виждате колко злато намерихте само за 1-2 минути. Но затова все пак ви казвам, се иска доста TNT. Ето и виждате диамант. Ето. Както виждате, цели 6 диаманта намерихме. И ето още злато. Както виждате с този подход, колко може да ви е полезен. Колко работи се намерите само с 2 по 64 TNT. Да, малко е трудно се събира, но все пак и 64 би стигнало, че само от едната страна трябва да такова. Всъщност и от двете страни може да си купайте, само че от едната ще слагате TNT, от другата ще слагате, от другата страна ще слагате това. Нали там си купайте колко да не паднете хората. И видите, ви намира пещери, 6 диаманта намерихме, което не е изобщо малко, за кирка има. И ето още диаманти тук. Колко се беше? Един. Не е малко. Тук злато много има даже. Метал. Тук много злато за още има. Гъби също. И ето виждате колко много работи си намират и колко е полезно. В принцип TNT аз не го използвам, но след като го пробвах това и намерих толкова с диаманти, вече само TNT почти използвам, за да намирам диаманти. Ето виждате колко злато, виждате. Вау.
Това беше леко бък. Няма значение. Ето, виждате. Много работи се намериха. 7 диаманта за около 2-3 минути. И доста злато. Ако бях взел и това и там другото. Много наистина. Много добър подход това за намиране на работи. И също така се намирате и доста богати пещери, както видяхте. Доста работи намерихме. Тук има вода. И още злато. Както виждате, гледайте, виждате. Тук и продължава. Ето, гледайте. Само на едно място към 8 злато близо. И ако почвате, нали, вече да си изследвате цялата пещера, няма да си им представя колко работи ще намерите. Ето в случай там има злато. Мисля, че тук се излезе, ето още злато. Ето виждате една огромна пещера, която не е даже изследвана. И ето мисля, че още е това. Да, е там. Има лава. Но тото е същото. Да, това е. Добре. Показах ви как да си намерите доста бързо диаманти и ще ви покажа как да намерите примерно други работи. Смисъл... това е някаква поредица, смисъл за всякакви работи. Показвам ви как да си намерите много бързо работи, също как да направим нещо такива. Пишете, ако искате в коментарите дали искате да правя някакви работи. В смисъл, пишете в коментарите дали. Там пишете какво да правя, ако искате, да, разбира се, и се постарая да го направя. И се видим следващия път, приятели. Чао!